Здравейте, приятели! Включва се Габе. Искам да се обърна към хората, които ги е страх да си направят операция стомашен ръкав в Турция или каквато и да е операция за отслабване. Хора, аз съм вече 7 месец с тази операция. Няма как да отречете, че изглеждам феноменално, изглеждам брутално. Но това не е най-важното. Най-важното за мен е, че съм здрав, мухата ми изяде. Най-важното за мен е, че съм здрав, че съм физически издръжлив в момента, тъй като когато тежах тези килограми, аз не можех да се движа, не можех да правя абсолютно нищо, самочувствието ми беше поробено. Единственото нещо, което може да се случи страшно от тази операция, това е самочувствието ви да ви дойде в повече. Нищо по-страшно няма да стане. Доверете се, наистина препоръчвам ви да си направите тази операция. Аз съм човек, който е изпитал, който е преминал през това нещо и ви казвам, че ще сте много по-физически здрави и психически.